пристига, подготвям се сега. В банката отивам пари да обменя. Курсът ще е двоен, заплатата и тя. Добре дошла България в еврозоната. Еврото пристига, подготвям се сега. В банката отивам пари да обменя. Курсът ще е двоен, заплатата и тя. Добре дошла България в еврозоната. Няма да ходя в Германия да работя, няма в Англия да бера ягоди, защото в България еврото пристига и скоро ще се сбъднат моите мечти. Еврото пристига, подготвям се сега. В банката отивам